Здравейте, аз съм Рая и в нещо видео ще ям гръцки неща. Аз вече съм го отворила този, но не съм го пробвала. Ето, много е як. Май. Много е хубав. Следващото нещо, което ще пробваме, ще ето тези гръцки бомбонки. Чакайте малко. Сега ще пробвам този бомбон, който е с малинка. Да видим дали е хубав. Чакайте, да видите как изглежда. Много е хубаво. Ако някои хора обичат желирани бомбони или неща там, това много ще хареса. Следващото нещо е ето това. Мисля, че е много хубаво. Аз няма да го пробвам, защото е много газирано. Изглежда ми хубаво. То е с портокал. И последното нещо, четвъртото, са ето тези порички. Ще се пробваме да ги отворим. Ето. Ето. Те са само какао. Само какао са. Това беше видеото, така че чао в мен.